И здравейте, аз съм Титан Пеги, аз ме снимам Gamer 789, днес играем... И сега темата ни е Шрек. Какво е това Шрек? Какво е Шрек? От филма Шрек. Филма. Моля да направя. Ти ако искаш направи магарето му. Аз ще направя Шрек. Аз ще направя само главата на Шрек. Не, аз ще направя... Не, ти направи главата на магарето. Аз не знам как изглежда. Добре, аз ще направя главата на магарето. Айде, хубаво, аз ще направя. Добре. Защото не знам как изглежда, не помня как изглеждаш точно магарето. А Шрек го помня идеално. Ама само главата ще направя. Давай, аре, само главите ще направим. Все едно са им отсечени. Да. Чакай, стой сега. Е толкова голямо, мисля, че е добре. Ще направя всичко от вълна. Чакай сега. Така, тук ще е главата. Виж аз как я правя главата на Шрек. Легнала на земята. Ма ще правиш така легнала? Трябва да 3D направи. Мисля така 3D. Така е по-яко. Ти даже не си видял как ще изглежда след това. Чакай, сега слагаме това. Добре, това е главата на магарето, после ще направи още така. Сега, първо. Това няма причи защо на магаря, ама. Сега. Все едно пък моето ще заприлича повече на Шрек. Да, прав съм. Сигурно се. Абе, аз знам, че няма да се получи като Шрек. 7 бе, гледай, се го правя някакво грешно. 3, 4, 5. Шрек според мен ще се получи много грозен. И съветвам ви, ако искате да се научите от някой да играете Build Battle, съветвам ви, научете се да играете Build Battle от мен, Gamer789, Titan BG и GamerDinger 359. What? Къде му е носа? Къде му е? Да, фак. Ужасно. Гледай. Моето прича е някакъв... Ай, я виж моето. Big face. Ай, я виж моето. И сега, чакай. Имаме още 4 минути, спокойно. Само 4 минути. What? Това магаре ли е, бе? Моето прича е някакъв crazy от мен. Само трябва да му направиш муцуната напред. What the hell? Прилича на котка. Пази някакъв тролбейс. Котка горе-долу. Чакай, като го направиш ще получиш за прилича. Ама направи му и такова и муцуната напред. What? Това ще прича на заек, отца ти казвам. Гледай, коза, гледай. Ама клепна ли уши, бе? Не тълпи. Ами я да разгарай, магни. What the fuck? What in the fucking... What in the fucking... The pumpkin... Моля, гледай сега, чакай, гледай сега, чакай. 3 минути има време, спокойно. И муцуната му направи. Да, гледай, така прави, гледай, чакай. Чакай. Чакай, не е така. Ето готово. What the? Какъв е този Шрек, бе? What the fuck? Поприча лек по НЛО. Еми повече прилича, отколкото твоето магаре. Моя заек, бе. Заек е това. Да, магарешко, заеко магаре. Да, нещо такова. Това е извънземно. Чакай, е така ми ще най-добре. Аз ти правя Шрека. Чакай, гледай сега. Чакай. Грух.
Я ми виж Шрекът. Я покажи Шрекът на зрителите ни. Чакай. Грух, Абе, бързо, че останат 2 минути. грух, нищо, чакай ти правя нещо. Гледай виж какво пише на табелите. О, ма какво е това? Не, лобе! Не, дъжд, махай го този дъжд, махай го. Махни го този дъжд. Какво е това? Не, лобе! Най-много е така мустачки ще го сложи, бе. Не му слагай мустаци. Аре, бе! Добре, няма ги. Няма. А видя ли какво време направих? Моля те, махни го това, не дай. Махни го, бе, не дай. Съни. Сани бей. Къде отиде Весо? Тук съм. А я виж какви Аз блокчета. ще преписам от другите. Да видим на другите какво правят. Не, тук няма нищо. Тук, гледай. Аз ще преписам. What was there? Виж какъв пот направих. What the fuck? Как го направи това зеленото? С такова. Аз не мога да го правя. И е тук, като казва гърх, гледай какво ще направя. Ама защо се ти трябва да го правиш? Искам и аз да го правя. Гледай какво му направих при ушите. What the fuck? По-скоро така трябва да правиш при газа. Добре хора, след малко ще ви кажем резултатите. Да сме на пауза. Вижте победителя, ето това е победителя. А ние сме на 4-то място! Your score 29, браво на нас. Добре хора, това беше всичко от нас. Чао!